Защо небето не е като дъгата? Един от онези въпроси, които идват и така. И точно когато си мислите, че ще дадете простичък отговор, се оказва, че и вие не сте напълно сигурни. Но истината е невероятна. Небето е синьо, защото молекулите във въздуха разпръскват синята светлина от слънцето по-силно от останалите цветове. И точно за това виждаме синьо. Или пък, защо имам пъпче? Защо духа вятъра? Децата постоянно ни засипват с какви ли не въпроси, на някои от които не можем да отговорим. В тези моменти много родители се чувстват неловко, не защото не искат да помогнат, а защото знаят, че детето иска да чуе нещо повече от «ами просто така». И то защото децата проявяват огромно любопитство към света. Успяхме да хванем вниманието ти с фактът за небето, затова ще хванем и вниманието на детето ти. Един интересен факт е достатъчен, за да ги грабне и да отключи още десетки въпроси. Затова ние събрахме най-удивителните отговори – от космоса до човешкото тяло. В една малка, вълшебна книга. Не просто сухи факти, а истински приключения, с кратки, ясни обяснения и пъстри илюстрации, които разказват историята зад всяко «Защо?». Нарекохме я «Енциклопедия за многознайковци». В нея събрахме над 1000 от най-любопитните факти от реалния свят, всеки един подбран така, че да отговаря точно на въпросите, които децата най-често задават. Илюстрациите не просто украсяват, те превръщат всяка страница в малко визуално откритие. Това не е просто книга, това е свят, в който всяко дете може да открива, учи и мечтае. Енциклопедията не просто отговаря на техните въпроси, а и развива логическо мислене, обогатява речника, засилва паметта и превръща ученето в приключение. Вместо да ви гледа в телефона, ще ви пита: Мамо, знаеш ли какво научих днес? Над 5000 семейства вече я избраха, защото всяко дете заслужава да се удивлява от света около него. Възползвайте се от промоцията и от безплатната доставка. Получавате и 2 бонус книги подарък. Бройките са ограничени, така че поръчайте днес, докато още има налични, като кликнете бутона долу. Успешно дете, където любопитството среща знанието.